Здравейте с неудобно! Аз съм Ива и тази седмица ще ви запозная с една колкото руса и талантлива, толкова и красива дама. Тя твърди, че единственият човек, който не е преобразявала, е президента. Освен гримирането, тя има още много страсти в живота, така че и слушайте какво очаква любимката на много известни личности, гримьорката Силвия Стойчева. Силвия, спала ли с жена? Спала е... А с два мъже едновременно пробвала ли си? Не, никога не съм правила тройки през живота си и не ми е минавало през закъл. Харесвам жените, но... По-нежен или по-груб тип секс харесваш? И пак много зависи от настроение. Много е, предполагам, че се целувала поне с жена, за да говориш така. Да, не ти казвам. Да. Здравей, Силве, много ми е приятно, че прие нашата покана в неудобно. Здравей. Аз съм сигурна, че си няма да се почувстваш изобщо неудобно. Като така, познавайките. Колко удобно съм се настанила. Да, и си пиеш кафе. Трябва да ви бъде удобно предаването. Сега съм удобно, защото много удобно тук. Ами то на тези мебели, как да му е неудобно на човек? При нас притесненията идват от други неща. Кажи ми, от колко време си гримьорка? Колко години? Десетина... 12, горе-долу. Там някъде се въртат. От 10 години. Кой е най-известният човек в България, който ти си гримирал? Ами няма някой, най-популярния, най... Ами няма някой, който да не съм гримирала. Сред политици, може би само президента не съм гримирала. Но пък от предишни... Кой политик си гримирала? Ами... Ох... Работех още в... Нато Михайлова, така веднага се сещам. Листи някакви такива много, които после влязоха в, като им правихме предизборни кампании, те обикновено се обръщат към нас. Мога даже да си ги спомня колко са много. Мога ли се случи някой път с някой да е недоволен от грима? Не, на мен, слава Богу, никога не ми се случва. Аз съм била недоволна, примерно, от усещането, което сме постигнали, но обикновено това е поради... общата визия, която сме постигнали. Аз по-скоро съм била аз недоволна от себе си, отколкото, нали, клиент. Ех, тези професионалисти все се подценяват. Я да я попитаме неща извън тази тема. Малко по-различни въпроси, като започнем с това, че теб сте спрягали с имена като Димитър Бербатов, спрягали сте с имена като някои личности от Big Brother, с които си излизала. Вярно ли е това човек, или не е вярно? Човек, ако седна да ми прочете в Google така през информацията, която излиза за мен, аз като съм майка и примерно сина ми се забърка с това момиче, ще го обеса на това, което адски интересно, че всъщност аз съм един много кротък и спокоен човек, домошар и... Защо така търсят скандално от хората около теб? Ами, първо, защото аз съм по-открита като човек. Аз съм един от... Забелязал съм наистина, че съм един от малкото хора, които когато комуникирам, гледам право в очите хората. Не се страхувам да кажа, примерно, какво мисля, какво е моето мнение по даден въпрос, по дадена тема. В случаите, в които съм ходила в друго предаване, в което така много се говори и се крещи, нали, аз съм си защитавала винаги позицията. И цялото това нещо в един момент привлича, нали, вниманието. И хората започват да си мислят, че когато ти си един открит човек, ти си и скандален, ти си и неудобен. То с тези снимки няма какво друго да мислят хората, май. Е, добре, аз лично съм чела и съм слушала най-много за Димитър Бербатов, понеже той е по-известен така. Ай, все пак в нашия сайт с портал постоянно пишем за него. Държа да знам, ти наистина имал ли си нещо с него? Или това просто Димитър Бербатов, според мен, вече трябва да е тотално изчерпан. Ами да, но все още се говори. Нека да си продължи да си говорят, може би ако не кажем нищо никога, ще си продължи да си говори вечно и ще стане една легенда. Ето така се раждат легенди. Това да ти кажа, мисъл, направихме страхотни снимки, за времето си бяха скандални, предизвикаха шумотевица по света, повече в Германия той тогава там играеше. Хората там от години съществува така наречената папараци, жълта преса, така нататък, докато при нас е още прохождаш. И хората много отдавна се търсят пикантното, защо, как снимките бяха доста провокативни. Вестник Биота излезена с огромна статия, след това ми звъняха хората, питаха ме дали искам да кажа нещо повече. Дали искам на мене, това ми прозвуча като пиар на негов гръб, отказах, не беше и никаква малка сумата, която ми предложиха.
А и искам да ти кажа, че с една такава световна известност, може би сега щях да махам някъде от... От Холивуд. От Холивуд, примерно. Това да знам. Някъде ще стане аз като всичките старлетки, дето ходят, пише се за някой, след това оп, милионни договори, за какво ли не. Добре, да оставим миналото на страна. Да. В момента ти си имаш приятел, той стана министър България свят за 2009 година. Да. Влюбена ли си в него? Много. А той колко години е по-малко? 13. Това не влияе ли по някакъв начин на вашите отношения понякога? Ми не, да ти кажа, по-скоро аз съм детето в цялата история. Аз се смея на сама на себе си, че не знам, че явно ще умра някаква баба с изчанчени виждания за живота и ще тичам някъде и нещо ще правя, защото аз съм изпълнена с енергия, непрекъснато някакви предизвикателства предприемам, хвърлям се с главата напред, чупа си главата, ставам, продължавам. Ето колкото малко дете, дето прохожда. Той е по-улегнал, той е толкова... Та на колко години? На 23. На 23. И е улегнал? Адски улегнал човек. Значи той от 5 години обикаля цял свят съвсем сам. 17 годишен, когато другите са прохождали, завършвали училище, имали са балове, той обикаля от целия свят абсолютно съвсем сам. А това вие много тъпалява. Вие кога се запознахте? Как се запознахте? Преди 5 години. Преди 5 години? Да, ние се запознахме на една фотосесия на... пак известно списание, което на него му беше първата фотосесия. И така запомнящото за него, съответно и за мене в последствие се оказа, че попадна на екипа мене и Жорко Петков, фризьора. Двама все известни с олигофренията си и шашевите си истории и хора. И изчезна. Колко пак... време след вашето запознанство правихте секс? Седмица, нещо, две. Така, бързичко се случи. Напротив, бавно се случи. Това ще ти кажа, че бавно се случи. Просто нямаме време, нямаме възможност да се засечем. Е, как се държа вашата връзка така, той като е отсъствал в България? Ами аз стоях при него в Кейптаун, може би месец след като ми се случиха нещата. И аз отидох и там изкарахме един невероятен месец. Той е много красиво момче, но пък много се говори, че ти си помогнала за неговото... Абсурд. За неговата титла. Абсурд. Нищо подобно. Първо, че от нас нищо не зависиш. Ние бяхме, така да се кажа, представително жури, което от 30 кандидати, 30 или 35 момчета, до оце 5. Ние, така с женска интуиция, увеличихме бройката до 9, 8 или 9 момчета, просто защото наистина имаше много добри момчета. И решихме, че вместо да изпращаме 5, можем да им изпратим 9, от които в жури в Англия, в организаторите на конкурса, да си изберат този, който най-много подхожда. Ти знаеш, всеки един конкурс световен, не говоря регионален или мис Казанлъшка роза или мис...